Прекрасен пас на Христо Иванов. Спас Делев със страхотни действия в наказателното поле. Завършващ удар няма, но за сметка на това. Първоначално бе посочена бялата точка, но пък в последствие флага е вдигнат за сада на Спас Делев. И ето ви наистина са съвсем малко рамото на Спас Делев. В случая сякаш е в засада. Естествено тук отново ще бъдат вкарани в употреба тези прословути черти, с които си помага системата ВАР, за да покаже дали дадения футболист е бил в засада или не. Има ли засада? Има. Дали вече е готов и да се завърне в игра. Всъщност, решението е засада, няма. Дуспа от Сърена, жълт картон за Юрген Матай. Арда получава шанса в 300-та минута да изпълни 11 метров наказателен удар. Арда получава наистина златен шанс с първия си точен удар в матча. Отбора от Кърджали да излезе напред в резултата. Сигналът е даден. Томислав Йорданов се засилва и стреля. Арда повежда в резултата срещу ЦСКА. В 31-та минута Томислав Йорданов е точен. Арда е напред в резултата срещу армейците.